Добър ден на всички! Искам да благодаря на всяка една организация, която откликна положително на нашата покана днес. На всеки един по-отделно. За това, че се събрахме не само да отбележим тази светла годишнина от рождението на Негово Величество, ами и се събрахме редом с всички наши съратници, показвайки, че ние заедно можем да работим за нещо много по-свято, а именно нашият блян България. Изключителен дипломат, невероятен политик, дошъл насред бурни времена. Царят успява не само да стабилизира нашата държава във време, в което да си бил от управляващата класа не е било нещо хубаво, ами и той успява да издигне нашата държава до такова място, на каквото исторически се полага в европейският континент. Затова всеки един себеуважаващ се български родолюбец трябва да почита неговата личност, която, между другото, е една обединителна линия за всички ни, до която трябва да заставаме и да се сещаме, че дребните различия помежду ни, които пречат на нашите организации да работят заедно за нещо много по-добро, не би трябвало да бъдат толкова големи разделителни линии. Затова не мисля да ви забавям повече с приветстващо слово, а директно да поканя първият човек, който ще говори днес. Това е Калоян Христов, председател на младежката организация на ВМРО. Здравейте, уважаеми! Днес сме се събрали тук по случай 130 години от рождението на нашия цар, на цар Борис III, царят обединител. Царят, роден на 30 януари 1894 година в София. Това е единственият български монарх от Третото българско царство, роден тук на българска земя. Той, за разлика от останалите европейски монарси, не учи в елитни европейски училища в чужбина, а учи тук в София. По-късно е изпратен от баща си цар Фердинанд и е доброволец в Балканската война и Първата световна война. Участва редом с българските войници на фронта. Той е един от монарсите в Европа, които са много близко до своя народ. Той е човекът, който припознава истински националната кауза и идея, за която ние всички сме тук и сме се събрали и се борим, а именно обединението на нашето отечество. След позорния край на Първата световна война и загубата за България, подписването на несправедливия енойски диктат, Фердинанд абдикира. След което младият цар идва и се възкачва на престола. Следват едни тежки години за България. Втора национална катастрофа, упадък на морала, разочарование от българското население. Години много трудни за нашата родина и нашата нация. Но това по никакъв начин не възпира нашият цар да въздигне, да възроди нашето отечество. Макар и първоначалните му конфликти с БЗНС, по-късно с Цанков, постепенно царят се изгражда като една силна политическа водеща личност в нашата държава. След 19-майския преврат 1934 година, следващата 35-та, царят извършва държавен преврат и идва на власт, налагайки авторитарно правителство. В годините на неговото управление царят не само възстановява българската държава, той възстановява българската армия с първоначално и подкрепата на един от най-добрите министри на войната, именно Христо Луков. Той възстановява идеята за обединение на България. Българският национален идеал. Той възстановява и прави България отново силна, икономически, външнополитически, вътрешнополитически. Укрепва цялата държава и цялата наша нация. Златните периоди на българската дипломация, успехът с Крайовската спогодба 1941 година, връщането на Южна Добруджа по мирен път със съгласието на всички велики сили, благодарение на царя и отличните български държавници по този период от нашата история. След което включването на България в Втората световна война на страната на Тристранния пакт поради обстоятелствата. Нашата държава успява да постигне българското национално обединение, по думите на тогавашният министър-председател професор Богдан Филов, от Охридското езеро до Черно море и от Дунав до Бялото море. Българският национален идеал се осъществява благодарение на нашия цар, на царят обединител. Външната политика на България, икономиката успяват да достигнат до изключително високо ниво за размерите на нашата България. Първа икономическа сила на Балканския полуостров, шеста икономическа сила в Европа.
Поради, за съжаление, тързите обстоятелства, царят умира 1943 година. Според различни версии е отровен или умира от проблеми със сърцето. Но независимо от това, неговото дело и това, което той прави за нашето отечество, остава и той е живо и живее след нас. Завършвам с неговия цитат, че звездата на България не е залязла и тя няма и не може да залезе. Именно защото ние сме тук днес, именно защото ние помним, защото знаем, че България някога е била велика и че ние ще направим България отново велика, защото това е наша задача, наша отговорност, наша чест и задължение. Благодаря, за което да живее царя обединител, да живее паметта за неговото дело и паметта за обединена България. Сега нека приветстваме отпред Владимир Чешмеджиев, председател на Клуб Родолюбие Отечествознание. Здравейте, много благодаря за поканата, много благодаря за прекрасните думи, казани до сега. Искам да се огледате по-скоро към последния цитат, който се каза току-що, да обърна внимание, а именно, че нашата кауза е безкрайна и че нямаме избор, освен да я продължаваме. Много пъти сме се събирали от различни организации да действаме заедно, но така ми се струва, че вече за пръв път са толкова много младите хора сред нас. Това означава, че всички усилия, които полагахме през последните години, по всякаква форма, в социалните мрежи, в училищата, в гимназиите, навсякъде, в Босилеград, в западните покрайнини, навсякъде въобще, а и в Македония, виждаме, че са се отразили. И не трябва да забравяме, че това трябва да го продължаваме. Това е всъщност целта на обединението. Да насърчаваме младите хора да се отделят от този духовен упадък, който е в момента. Да ги насърчаваме да спортуват, да се борят за родината, да ги научим във вярата. Защото докато ние спим, нашият враг, който е точно срещу нас, той не спи. Докато ние едва събираме ресурси, за да проведем някоя благотворителна кампания, да съберем пакети храна за българите, които са в финансова слабост, врагът е с неограничен ресурс. И докато врагът е с всички държави и всички обединения, ние в момента нямаме такива. Обаче пък не трябва да забравяме, че ние сме с праведната страна и че в крайна сметка праведната страна печели. Затова, може би, борбата ще е тежка, но трябва да продължаваме все повече и все повече толкова млади момчета и момичета да ги насърчаваме, да се включват в тези инициативи, да обичат родината, да се борят, защото бъдещето това са те. Да живее България! Добре, сега нека приветстваме Борис Поп Тодоров, или както той казва, Борис Михаил, за да ми е по-лесно с фамилията, представител на Българския национален съюз. Смъртта на Борис III, за съжаление, до ден днешен е обляна от неизяснени обстоятелства. Не знаем със сигурност как е починал, но знаем, че кончината му е прекалено удобна, в удобен момент за нашите врагове. И ако не сме наивни, можем да се досетим, че тя не е естествена. И все пак, царят за толкова години показа на нашия народ и на бъдещите поколения какво означава да бъдеш българин. Да, допуснал е грешки. Има много грешки, за които не се говори, но и той е човек. А неговата любов към България изкупва всички тези грешки. Комунистите 1944 година започват масово унищожение на своята опозиция. Масовите убийства на нашата интелигенция, на нашата аристокрация са факт, който трудно се осмисля. Тази седмица също почетохме жертвите на комунизма, на комунистическия режим, но нека не униваме прекалено, въпреки че днес не сме монархия, въпреки че нямаме цар, въпреки че нямаме управници, въпреки че нямаме интелигенция. Защото нашите предци са сред нас и бдят над нас и искат ние да последваме техния подвиг.
Както каза и Владо, сред нас са се събрали много младежи, което е най-радостното в днешния ден. Защото вие сте новата интелигенция на България. Няма кой друг. Затова опитайте се да последвате примера на патрициите в Римската империя, защото те не са наследили властта и аристокрацията си от някой друг. Те са изградили своята аристокрация. Те са се били са храбри, били са интелигентни и поради това са станали тази клика в Римската империя, която е била над останалите, над плебеите. Бъдете и вие едни патрици на нашето ново време. Бъдете горди, ходете изправено, четете повече, научете нов език, чужд език, който не е познат, за да може хората да се обръщат към вас при нужда. И не преставайте да се борите. И най-вече гледайте да закопавате всички неразбирателства помежду си, защото имаме и примери в нашата българска аристокрация през Първото и Второто българско царство, когато нашите най-достойни боляри са се отцепвали един от друг. Били са се помежду си и тогава идва третият, който завладява всички. Затова и към почита на нашия цар, и към почита на нашите предци, интелектуалци и аристократи, последвайте техните стъпки, борете се и не се предавайте и нито крачка назад. Благодаря ви. Последното слово днес ще държа аз. Събитието не е дълго, но мислим, че е достатъчно съдържателно. Както отбелязаха всички до тук, днес за първи път сме се събрали толкова много млади хора. Дори представители от други градове дойдоха днес, за да уважат личността на царя заедно с нас. Започнах със следното. Неговата личност е една обединителна линия за всички български националисти и родолюбци. Съответно това, което всички ние трябва да правим, като наследници на всички онези велики хора, които ежедневно цитираме, то би било ние да се обединяваме. Да не позволяваме на дребни различия да стоят помежду ни. Да стоят между нас и крайната ни цел. Да стоят между нас и между България. Да стоят между нас и между всичко това, което сме способни да постигнем единствено и само ако работим заедно. И аз съм сигурен, че ако днес Негово Величество беше тук с нас, той би ни посъветвал едно единствено нещо. И то би било, че да, български, поради що си позволявате такива дреболии да стоят между вас, между всички вас и да ви пречат да работите в името на България. Не позволявайте, защото България е в огромна опасност. Защото насреща има един огромен противник. Противник, зад който има много сили и много пари. Но тези хора, както бе казано и преди няколко дни, съществуват единствено и само заради нас. А зад нас седи кауза. Зад нас седи истината. Зад нас седи нещо, за което си заслужава да се бори и за което си заслужава да се мре. Това са нашите деди, това е нашата история, това е нашата култура, това е нашият език, това е нашата мила и скъпа България. Опитваха се да ни заличат, обезличават ни до ден днешен, погубват езика ни, пренаписват историята ни. Вярата ни е тотално премахната от всякъде. Но аз силно вярвам, че те, всички антинационални елементи, са обречени на неуспех. Защо? Биха се запитали мнозина от вас. Защото един народ като българския, който е научил цяла Европа да ходи, да чете и да пише, не може да загине по този начин. Защото един народ като българския, който е съхранил своята вяра, култура и език, тъй скъпи за нас и тъй повтаряни от мен, не може да загине по този начин. И отново, като наследници на всички тези велики българи, ние ще се борим за тяхното съхранение. Ние ще се борим те да не бъдат забравяни. Ние ще се борим те да се развиват и те да бъдат нещото, което не излиза от съзнанието на всеки един българин, във всяка една негова мисъл, във всяко едно негово действие. Защото нашето съществуване, пред съществуването на онези хора,
които са мряли по фронтовете за нашата свобода, за самите нас е нищо. Ние сме една прашинка в морето. И това не трябва да забравяме. Всеки един от нас, без изключение, трябва да се чувства като нищожество пред паметта на тези велики хора. И както е казал царя, звездата на България не е залязла. Тя няма и да залезе. Защото докато ние сме тук, България ще я бъде и България ще я има. Самият факт, че толкова много организации сме се събрали днес, включително толкова много хора, предимно младежи, е показан за това, че всичко се получава, че усилията си заслужават и че тепърва ние ще продължаваме да растем. Благодаря на всички и нека ехото, което трябва да седи в ушите ни, бъде лозунгите, които нашите деди са крещяли, когато са тичали напред към сигурната смърт за нас. А именно, с нами Бог, да живее България! Ще поканим и Димитър Панчев, тъй като иска да добави няколко думи. Само преди Митко да продължи да обясня какво ще се случи след неговата реч. По наш сигнал, тук ще бъдат наредени хората с факлите, които ще бъдат запалени. През това време на повечето от вас, за колкото стигнат цветя, ще бъдат раздадени и всички ще отидем и ще ги поднесем пред паметникът на царя. Здравейте, Димитър Панчев съм аз, бъдещ историк и председател на Кубер от войни. Изключително много благодаря на Боби и на Младежи за България за това, което се случва в момента. Наистина, както се каза няколко пъти, усилията ни не са на празни. Значи аз толкова хора не съм виждал, не съм и вярвал, че някога ще успеем да се съберем. Значи тук средната ни възраст виждате колко е. От друга страна се каза, че антинационалните, антибългарските елементи са изключително сплотени и изключително организирани с много пари зад гърба си и те действат срещу нас и включително срещу паметта на цар Борис III. Затова си позволих и да изляза тук, за да кажа нещо много важно. Цел на македонистите, както и на комунистите в днешно време е да опозорят паметта на цар Борис, както и паметта за Третото българско царство и за монархията. В какво се състои тяхната цел? Ами те искат да изкарат цар Борис III фашист и нацист. Това е с две думи. Това го целят и комунистите, и Илея Коен, и Шалом, и Български хелзински комитет. Както казах, изключително силни структури с много пари зад гърба си, които опитват да вмешат вина на България и на цар Борис III за това, че той, например, е изпратил евреите от Беломорието и Македония на смърт. Извинявайте, но това не е вярно. Цар Борис III е истинският спасител на българските евреи. Единственият държавник, който успява да се опълчи на политиката на Хитлер, да покаже смелост и да спаси 50 000 души и да даде 20 000 визи на още толкова. Така че ние трябва да се борим против тези изключително сплотени антибългарски елементи и да пазим паметта на цар Борис III, защото опитват да я очернят. В момента пред очите ни всячески ежеминутно. Затова отново поздравявам Боби за това, че ни събра, защото се вижда, че всъщност не сме толкова слаби и можем да оказваме съпротива. Борбата тепърва предстои, защото последно ще кажа, че целта е Македония да получи от България едни репарации за това, че ние, нали, сме виновни за евреите там. От друга страна Германия да си спести вината и всичко да бъде хвърлено върху нас и върху светлата личност на цар Борис III. Това няма как да се случи. Поклон пред цар Борис III, ние трябва да пазим неговата памет. Преди да започнем събитието, поканих още един човек да говори, но той бе притеснен. Преди да го поканя, искам да ви кажа защо. Защото в държавата, от която той е родом, в момента към него се води дело за национално предателство. Защото християн е българин от Македония. Той е българин, който пази българщината във втората българска държава на Балканите. Християне, заповядай. Пях. Здравейте, скъпи приятели. Така, да, наистина не исках да говоря, не искам много да говоря в принцип. Споменахме днешната Македония, Митко я спомена и преди това. Можем да кажем само за лика на цар Борис III, че лика на цар Борис III ден днеска не им дава спокойствие на македонска държава и на те, които са на комунистите, които са антицаря. Защото в Македония само, че имаше име цар Борис III, клуба беше стрелян, беше чупен, бех пребит. Само ради това, че защитавахме името на цар Борис III, името на българщината, името на обединението на нашия народ, който живеел от Охрид до Черното море и от Дунав до Бялото море.
който трябва да го защитаваме и наистина съм много щастлив, че има толкова много млади хора, които са тук в момента сред нас и които не можеха да присъстват на това събитие, а са големи националисти и родолюби, който трябва да е така. Никога да не забравим голямото дело на цар Борис III, който го направил, който толкова дълги години след смъртта му не им дава спокойствие на комунистите, да цар Борис III спокойно се споменава между младите хора и национализма и идеите негови спокойно да се разширяват между младите. Ама ние все пак за това сме се събрали, да почетем паметта му, да почетем идеите за цяла свободна и независима България, при всичко да сме цели, да сме независими от никакъв странен фактор, който може да действа срещу нашите национални интереси. Да си припомним за нашите братя, които не са в границите на Република България в днешно време, да не ги забравим, да не ги предадем и винаги да ги подкрепяме. Благодаря ви за думата. Да живее България! И сега всеки, който отговаря за факли, нека застане по местата и ги палете при първа възможност. След като факлите приключат, всеки ще поднесе цветята си.